Previously on Abandoned Crew. Сам има още, бе. Тук има някакви... В смисъл, през прозореца виждам, че има още. Ама сигурно се слиза долу от първия етаж. Може да е някакво стълбище или не знам. Да. Не, бе, тук бях. Абе. Би тия от това, дето ще го бърнаме, в момента да плануват какво ще се случва с това място. Изглежда заебано, човек не може. Затова са тия зелени табелки тук. Това са все едно идеи, какво ще се случва. Чефе, какво пише там на бара? Демек, че може някой да го купи. В момента го проектират. Там имаше на най-такъв прозорец външен балкани. Да. О, верно, верно. Това дали е било преди да бъде заебано? Не. Според мен сега планират какво ще става. After dinner, some might already arrive in the morning. Can you please join us for Matthias? Аз съм Matthias, а не тя слеша. Най-вероятно ще виж колко са нови тия табели, бро. Пад. Споко. Това е снег. Снег падна. Пад, това са плана, какво ще се случва с сградата. Дайте нагоре към хотелското. Не бяхме нагоре. Айде и хотелското. Забелязате ли как защо са и хотелските стаи са запечатани така? Не знам защо. Абе, копале това до няколко месеца сигурно ще го отколат. Да, да, сигурно вероятно. И се надявам. Имате го твато. Твато, твато. Сигурно като идват да разглеждат тия, които са решили да го купуват, с тия затворени места, показват докъде е направено, къде не. Да, тук не може да ти е етаж. Докъде е планирано. Има стълби за нагоре тук. Да. Сигурно за надолу има към другото крило. Тук пак ли е офис? Кой е това? Кой е това от самолет? О, верно бе. А, да. Баси. Пия. Цици. Цици от страните. О, жи. Това съм момент. Да. Няко. Куци. Абе. Какво е? Елата видите нещо. Толкова ли е важно, че трябва да се връщаме? Според мен, да. Вие кое е това долу упълнатото зеленото? Най-вероятно това него... е тази фирма, дето е купила да, мястото. Да, на него има надписи. Това е точно тази фирма, дето е купила мястото. Ама го дали го е купила или това е старо? Според мен го е са го купили. Може. Голямо зелено, голям зелен трансперант, най-вероятно на фирмата да го е купила. Ага. Възможно ли? Да. Студио. Да, това казва, че това са нормалния сайз на снайд. Тук има много лобота, ще трябва да закриеш. Какво? Лобота. А, лобота.
студио, какво пише? Че това са нормални представи. О, тук е само. Софи. Шит. Тук някой скоро е бил. О, шит. Дали някой е направил същата стратегия, каквато беше и нашата? В момента да има някой да се крие. Бър, това е супер странно, само ви кажа. Или да пазят нещо. Това е супер странно, да според мен. Мога намерим той, че после към време. 410 рецепция. Пазим ме. Аз мисля пълни на 410. Апартамент ли беше? Апартамент ли беше? О, това вече е някакво голямо тук, бе. Всичките са но са доста големи стари. Да. Те са, по, те са по-големи стари, те на долу. Да. И това, и това пак е написано от... Това спрят. Ту бедрум апартмент. Мога снимаш. Да, това е добра идея. Дай. Не снимай на това. Ето се видел, че бурвам, бе. А, да, да. А, къде ти е Фофио? Е, това бате и гадното. Бате, това е много гадно. Кво? Аз ще спа тук, брат, с моята... Ти ще пиш тук с твоята, брат. Нема ни една стена, да не става. А то е това за приятели. То апартамент. За Swingers Session, брат. Батя Кеди, брат. Нека да гледай го. Абе, той е по-як от нашите старите. Нещо интересно, Фофи. Правите ли снимки, момчета? Да стоите? Не, всичко. За инстаграм ще се. Тук няма нищо да дам. Давай. Нагоре? Да, а нагоре ви ме пуста. Тук няма ли студни? Тук не. А, не, тук няма нагоре. Нагоре. Не го пипе. Не го пипе. Мога се кажа, че има резервно захранване за тя. Което би било много тегаво. Да. Гледайте как са напили тук някакви неща. Да, тук е дал 2008. Тук капа покрива. Да. Ивана, брат. Ивана, брат. Добре, тук е мех. Ето и в другите такива стаяваше. Вивки. Продължаваме нашият експлоринг. Асансьор тук ли? Не, и тук не е. Де? Ти къде знаеш? Сигурно на първият етаж, брат. Може ли на първият? Ти предполагам със същите стаи. О, стари радиатор. Това е тук? Това е спорно. Да. Чакай, всичко. Аз тук се оправи с чершафи. Да. Между другото, тия дето са едва ли тук да го да лепят лепенките и затърга на работите, може наистина ли те са си нощували?
Мото е със сраве. Нищо чудно. Няма толкова населиш. И без това си е техна сграда. Да, верно. Все лазвам да си да в назвата. И да не пуснеш водата, ти си у вас мога да не я пускаш. Тук няма вода. Не, при тебе имаше вода всъщност. Да. Чай, я ми светнияче. Не, не, не. А, да виждам, има вода. Има малко вода. Преди я спрат. Значи да се пълни, брат. Преди я спрат, стърна не се пълнат. Да. Е, добре, значи тия просто не са си пуснали вода в стъпаците. Това изглежда някакъв редрум, брат. Да, тук е пълно. Да, това е ремонтирано. Дръскано, а не дръскано мазилко, това е така. Това е чисто ново. Това е стъпет. Да. Паси. Пак. Стай като стай. Е, тя май пак и така. Апартамент ли? Да. Пак изкрат се кълпо, се че има някой тук. Още. Да. Това не ми изглежда като просто апартамента, като тия хижарските стаи. Е, да, да. Ако искате още сега да видите цялата разходка в този хотел, станете наш мембър. Мембърите могат да се насладят на ексклузивни кадри, информация за предстоящи видеа и достъп до официалния ни Discord сервер, в който могат да комуникират директно с нас. Искрено благодарим на всички, които ни подкрепиха. Това ли е това, дето го гледахте през... Е, някакъв шарвате намерихме тук. Не бе, въртле. Пиво, май. Само да е телевизорът ти има, брат. Що ли те, брат, Ай, тук мога да спиме, като снимаме криница. Да. Хем ще спиме, хем ще играем. Да. Ай, бе, дай, бе. Ай, хоя, бе. А, движи, бе. Къде ти има? Да, че си там. Да, го е? Оф, верно. Да, да. Бате, много ми е хубаво тук, бе. Много е уютно, да. Много ми е хубаво тук, вие родили сте, къде ще обикараме. Здравейте, скъпи приятели. Аз бих казал, че това място е много хубаво. Може би не е топ лукс, но ще ви свърши работа, ако искате просто да си отдъхнете в порината. Както в момента правим ние. Аз бих си лежал. Но момчетата ми дават зор, защото ще ни свърши светлината, тъй че... Отиваме! Не съм си мислил, че мога легна някъде на рубега, брат, заедно. И да се почувствам. Вов се чувства, иска се остане тук. А, Вов, 3.20. Не мога да останем да се почили, да разгледам. Колко? Той си легна и си и се почувствава у дома си. Сега иска да се изходи. Кога става 3.20? Ти те препсуваха, беше друг. What the fuck? Рави да играме на пилиар. Ето, че да издържим и да се измаки. Това ще е пласт. Това ще е пласт, да. Уф. Това е затворено. О, шит. Това е за навънка врата. Малки стаички. Няма нещо интересно. Стая като стая. Бате! Бате, ела те кръка, бе. Това ли е плазата? Бро, какво е уютно, бе, брат? Супер, да? Викаме, тя се чудих за... А, пожарга си, то ли е правил? Къде? Работи? Кое? Пожарга... А, това е вода. Няма, това е пожарга си. Вика везна. Това е за пожарга си, то ли? Топ, топ. О, тук и пепелниче си има. Е, тук мога да спушим по една, ама бързам. Вот. Бързам. Айде. Ей, виж, кое е тук. Най-де, брат. Интересно. Окей, бе. Слъпи, да не имам, бе. Сам, бе. Тук не имам нищо, бе. Те за
Ами да мога... Това е таванското помещение. Тук е заключено. Ама виж. О, да бял кабел. Абе, по-добре, че ми да заключим. Има ли нещо интересно бъде в таванското? Не, нищо. Да не го снима. Не, няма смисъл. Добре. Ако не беше толкова лошо времето да излезем на покрива, но си обирни на дно. Бата, ние се крием от прозорците на покрива, ще излизаме. Крихме се от прозорците преди 5 минути. Е, басен, басен. Той е до при рецепцията, трябва да има сега при рецепцията. Ние сме ходили другото крило още. Кое е другото крило? Е, там също има още едно крило. Е, там беше с това, бе. Как бе, бяхме там? Бяхме? Хотелските стаи там бяхме ли? Да. Там беше голфа, библиотеката. Тя не е ли в средата голф библиотеката? Не знам. В това крило, в това крило. А, оставих я на бар. А то е опен. Тук са стаите. А вие така беше? То всъщност е на три. Така е и отзад има много пенца. Не, това е една част на екъм хотел. Май не сме били на там. Не мога да не е към хотел. Не, въобще не сме били на там. Не сме били. От рецепцията наляво. Не сме били там. Да. Марка. Въпреки, че се замотах, тук помисля. Ще затваряме? Не. Ето, аз нямаме билята. Ако някой види, че сме били, по-добре го запечата. Да. Да ни въдвихва. Това ще го остави тук. Или ако искате да го затворим се. Не знам. Аз виха така ли остава. Алека знае, че не е това мисъл. Да, не сме били към вътре. Да. Оглеждаме се, нали знаете? Да видим билярдните маси отблизо. Ай, там не сме били. А. Ресторант. Город е красив. Къде? Не гледам песната. Да. Това слиза към кухнята. Да. Тук няма нищо. Да, слиза към кухнята. Само бокуци. Заеби. Шот. Който имаш добра билет. Почти. Намираме се до рецепцията. В момента се опитваме да намерим ключ номер 410, за да видим какво толкова има в тази заключена врата или кой. Сега ще видим. Въпросът е, че тук май очакват интересни неща. Тъпото кое е? Точно на главния вход сме и може да си ебе путката майна. Това е цяло завирал. 410. Намери ли? Да. Къде е? В мене. Е, от тук. Тук не можеш да ключа.
What the fuck? Не, отвек. От старите вата. Става дъно. А става? Компютър ли? Да. Ама това тук не е рецепцията, не трябва да има друг вход към рецепцията. Е, това е зад рецепцията. Но интересно, че са взели всичките пожарогасители. Явно са много ценни. Пичове, е в тази част верно не сме били. Това ли е тази част? Mm-hmm. Не, май, това е тази, дето обикаляхме само, че най-долна тази. А у нас няма татък. Една част трябва да е оттам. Да. Абе, басейна трябва да намерим. Басейна е долу. Басейна е долу. Винаги е долу. Да, ладно. А, показайте на камерата. Да. Елка. Да. Ивай, дат. Компютър. Захаване е там. Не мога да видя колко вата. Ако имаш ток, можеш да чекнем... Логовете. Логовете. Аз съм маркер. Айде към басейна. Интересно ми в книгата. Не сме били тук, това са просто стаи, като гоните. Не се влиза за другото книга. Е, това е другото книга. Не, това също го. Това е просто гоните. 24-та ми напише година. Последната година. Опа, ялата бе. Ялата. Не мога да бъде година. Не, това е гардеробно сега. Тук е ваш вход. Ето що е било затворено, обаче. Ви зеленото. Давай това го видях дам. Тук трябва да сме много бързи. Хвата! Пава. Ти си липа. Яката работа. Аз искам се кача да бъде. О, автентичният звук. Видите вашата фермер как се набира по този телефон. Ти помниш ли как се набира? Разбира се. Искаш да набереш примерно 5-4-4. Сега ти видиш, почнеш да говориш. Не? Е, ако ти дигнат. Да. О, въртле! Поздрав за София, братле. Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит. Бате, такова нещо сме виждали. Бате, това е плазата. А ние си мислихме, че сме снимали за стаяне ски. Да. Да, видиш някъде една скай ски. Да. Ако има всичко. Светнете ми на там, моля. Бате. Едно друго видео, дето снимахме ски. Там мога го видите. Не бяха толкова много. Не бяха толкова запазни. Не бяха толкова запазни. Не беше такава. Стар телевизор. На чайка, бата. Даже са два. А, на картата пише, че това е служител. Той е някакъв. Той майка тия, дето беха в стайчките. Подобно. Не, този е доста по-стар. Така да? Да. Бяха на картия. Има ли нещо? Това са стаите на служителите. О! Пата там продължа. Долу е коридор. Ако не е... Ако не се комуникираме толкова много с камерата, това е, защото просто на нас не е супер, ако искаме да разгледаме всичко. Да.
Ваше място, човек. Да, бе, човек. Не ми се иска да отидем да басейна преди да се изтъмне. Да, да. Въпреки, че там, ако е под земята, мога да не вие, че светиме толкова. Присвам, да. Ама все пак. Кво има? Дали помещенията на служителите? Аз пръскам тук, некои е бил скоро. Да? Запазен да и дълските стаи. Не знам. И аз пред светлината. Тук някой си е живял доскоро, да. Касовия палат. Това е бомба, брат. Чисто много пъти. 2009 календар. Може да не бил толкова. А това е радове. А, от това горе, това е бати фенера. Фенера. Фенера бил. Или радио фенера, това фенера. Манивела. С динамо ли? Не знам, нека да виждам динамо. Заедно, заедно. Стал бе тук, бе. Баня. Това е тук, от това баня. Нищо интересно. О, ши, как се пръска. Къде? А, да. У, тук е крипи. Но това е първото вандализирано място. Или са го драскали до... А, не, това си е картина просто. Не, това е драска, но ще се спре. Картина? Според мен са го надраскали и след това са го закачили. Защото виж, че е за тръбите. Охо, Джеймисън. Тиха музика и малък Джеймисън. Интересен арт. Да. Тук е крипи. Тук е крипи. Да. Не, брат, това кажеш крипи. Крипи. Тегаво. Тегаво. Стой. Май не дай това позата, брат. Ех, това са гаражите. Това е изход. Май. Бате. Ние стигнахме почти до мазет. Това не са тия, дето беха закачени за някои от леглата. Шкафчета. Най-вероятно. Бакър желязо. Еми това през свет си, бате. Ако тази сграда не почне да се ползва, тия неща с една година си няма да ги има. А ако някой тръгне да реставрира сградата, и купи тия неща, сигурно ще се върнат за желязо всички. Те не стават за нищо. Да. Всъщност да. Те е верно прекалено стара технология, има така радиата, глупости. Да. Оооо, бате! Трябва го видим после. Какво има? Снимат шива също Снегорин. Братле. Снава не е Снегорин, Снегорин. Ама сме много експозит, ако отидеме там. А, да. Да, но той навън, като ние може през оградата го видим после. Къде е басейна, бе, да бъдем? Да се върнем да сме при боулинга. Ние ви при боулинга не сме ходили. А, не сме ходили при боулинга, бе. Кой е кухнята? Как се чуете? И в мазето не сме ходили. Ски колко искаш, бате. Пак е, пак ски. Нека в мейтенът за ски ли е това какво? Да, мейтенът за ски. Гранчарство. Ей, Данчо. Гранчарство. Гранчарство, да. Кой е любимо нещо? Абсолютно. Няма действие, което да правиш и да не е гранчарство. Данчолаев е най-простия в този бизнес. Дъргът си бържи казаха друго. Феновете казаха друго, брат. Да, да. Аз съм по-прост от тях. Да, аз я че сме най-умните в този бизнес. Какво това е гранчарство? Това бе знае. Някакво бе знае, да искаш. А, да. Аз я че сме най-умните в този бизнес.
От другата страна на Арк. Аркан Болинг, момчета. Може би има ключ за този катинар, ама не сме го намерили. Между другото, само да кажа, че после какво трябва да има. Имам ключ за 410. Това е накрая. Да. Това ще бъде изненадата на видеото. Вие имате какво тук. Тук мога да се влезне отвън. Да. Има ограда, която е малка, обаче там ще се виждаме. Да. И не знам как да процедирам тогава. Ние сме виждали в болницата малко аз на горе. Той е по-голям според мен. Не, по-голям не беше по-голям. Той е по-голям човек. Жалко, че онзи вечер не няма, докато се избрах. Няма ли го? Да. Гаси светлината, че излизаме от централни хрушки. А, тук е наляво. Бойлерум. Климатичната инсталация. Ти видели коментарът да ми писах под на кашимата? Да. Бате, тук продължава всекъде. Тук е locker room. Locker room. Бате, какво случва тук, бе? Това сървър ли е? Какъв сървър, бе, бате? Фото вика, че това там е сървър. То рано всичко мога да бъде сървър, бе? Да. Нека като за радио, не знам, някаква... Виж радио, радио, бе. Ева сними тук. Да. Как готвим, да? Като храпче. Джаги нека. Не е това. Те е нормален ключи. И тук къде е нормален? Нормален ключи. Знаеш ли за кое е това, братле? Това е за аркадните игри. Може за... Намерихме аркадни игри, но не сме ги снимали още. Да. Пише билярни маса. Може да ги видят сега. Ще видите аркадните игри сега. Нямат пари за сензори си още. Така е въобще искате собствено с момче. Момче. Така. Искам да ви покажа нещо, скъпи фенове, което до сега не сме виждали в изоставена сграда. Следващия епизод на Тайният хотел. Данчо лайфа вижда напитка в изостана сграда и ще я опита. Това е плазата. Много плаза. Нататък като продължиш. Много е много малка дупката. Мога да се минем, е много малка. Успяхме да минем през малката дупка. Фофи! Фофи! Там не се вижда светлината, но... Да, наистина не се вижда светлината.